така. Да имаме ли други рубрики или да приключим прогнози да и няма да припомним? Да припомним, да припомним. Защо? Всеки път правим прогнози, господин Борисов, тук и винаги припомняме кой какво е казал, да видим кой какво е признал. Имаме ли време или времето, имаме време да пропуснем тази рубрика? Моля ви, припомнете на бързичко, припомнете е така за секунди. Нямаме време. Никъде не познали той една. Нямаме. Повтарям, двойка. Така. Победа за ЦСКА. Така. Тот на Манчестър. Единица. Единица. Ба ти какво ги пишеш, бе? Защо ги пишеш? Ливърпул Арсенал. Ливърпул Арсенал. Все едно това листче ще го запазиш след това. Давай. Единица. Рома Лацио. Единица. Черноморец ЦСКА. Единица. Тотнъм Манчестър Юнайтед. Хикс. Ливърпул Арсенал. Хикс. Рома Лацио. Хикс. Това беше припомката. Ники, колко познах? Само да ми припомниш от 4 прогноза. Нищо не познах. Ги пребруя. А ти колко познах? Еби, познах, че на море ЦСКА. Един. И на другите бях на ръба. И ти го каза на пух я така да... Не съм казал на пух. Само да... Не съм казал провали на пух. Провали се, Ники, заради тази история се провали, Ники. Много тежко. Какъв е резултата сега? Повежда с... Ще го видим на какво е резултата. Какво става тук? Повежа с 1-0. Добре, давай да... Защо си му сложи тази щастлива снимка? Само да ви кажа, не знам къв ви облога, защото Лиана позна повече от вас. Мога да ви пусна, тя позна по-добро от вас. Това е друга. Ами добре, даваме само последна прогноза, с която завършваме тук да тази по-сериозна част. Арсенал-Милан. Това ли прогнозираме един матч? Айде, защото с тия 4... С тия 4 матча, освен да... Да ти кажа ли? Кажи ми. Единица. Какво мигаш? Помигаш. А защо ти първи даваш прогноза? Ами защото аз победих. Давай, давай. Може и аз се. Ама няма, аз победих. Дай на резултат да го играме. А, няма такива. Давай да чекаме време. Единица, единица каза. Еми Хикс, какво друго да дам? То така господин притисна до стената. Направи той да каже. Единица. Единица. На какво ви облога този път? Защото се спорите, нищо не става. Който... Той 2-3 предавания реве за едни баклавички. Пак ще му донесе едни баклавички. Не, искам да знам. Този, който падне, който не познае, какво ще прави? Един... Аз нося баклавички. На един таблет. Таблети, че са за нашите зрители само. Те са за не мърдайте. Идват рекламите, след което отново се връщаме в банята. След рекламите по ТВ7. Вие гледате пред банята и е време за по-красивата част от предаването с мен, Лиана. Сега ще помолим мъжете в студиото да пазят тихо и да стискат устни, защото днес като за първо предаване съм поканила една много специална гостенка. С нея ще коментираме по-интересните клюки от света на футбола и спорта по начин, по който само две жени могат. Нека приветстваме в студиото на пред банята жената, за която няма неудобни въпроси. Галена! Здравей, миличка. До сега колежка не ме е интервюирала. За първи път ще ми е. Здравей, Галче. Много се радвам, че прие да бъдеш наш първи гост. Искам да те попитам, ако започнеш да ни отговаряш подробно, ще ни стане ли неудобно, както пееш парчето с гъмзата? Със сигурност. Аз съм малко по-подробна. Значи трябва да внимаваме всички, нали така? Да. Загледах се в гърдите. В гърдите на Моника Белучи се загледа. Днеска съм с 4. Да, понеже те са доста впечатляващи гърдите на Моника Белучи. Дайте да не отклоняваме темата. Ами просто ни се набиха така. Такава е тениската. Дайте да минем малко на по-спортна тема. Галче, според теб един футболист колко таланта трябва да има, освен дали те добре топката? И то повече не се желая, мисля, че. От футболиста? От футболиста, да. Добре, тогава нека малко да... Малко да мисля, ако можеш, е много добре. Това е много сериозно изискване. Високо изискване. Добре, тогава нека да видим първият материал, който съм подготвила за днес. Т.е. нападателят на Сантос Неймар, който се подвизава като певец на традиционния бразилски карнавал. Нека да видим дали се справи добре с пеенето момчето. A galera começou a dançar. E passou a menina mais linda. Bora, Neymar!
eu tomei coragem e comecei a falar. E a dancinha vem. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Oh, delícia, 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 assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, vamos embora, só na sambadinha, vai, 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 só planta assim. Галче, как мислиш? Мислиш ли, че с повече тренировки вече има шанс чувство, да се научи да пее по-добре? Ще ме изпитват със очилата. Да, така, малко... Абе, той е Неймар да... По-служебен той... вид. На пет ръки и всеки човек. Вече не, според... не приличаме на фолк певица, нали? Футболистите се изглеждаме много достолепно. Много по-добре, отколкото Неймар, пее. Просто... В пъти. В пъти по-добре и нашето, отколкото Неймар пее. Важно, че има желание момчета. Ама това е става ли за това? Ако трябва да го поканеш... Може да участва само в клипа. Само да потанцува, само да потанцува. Само да танцува, да. Обаче аз знам, че да тя знае тази песен, вие също мисля, че знаете. Тя знае, обаче прекъсваме, сега искам да те прекъсна. Само за момент, абе няма халатче, нали? Халатче щяхме да я подаряваме на... Халатче? Да. Ама чакай малко, много бързаш. Вие мъжете винаги много бързате, бе, майка му стара. По-бавно, така. По-бавно. Халатче. Да закрия на Моника... Чакай, чакай, чакай. За всичко си има време. Като ме събличате или така ли ми се струва? Нещо Моника ли не ви харесва, не мога да разбера. Що в това студио, ако не позволявате, става червена точка тук. Вижте сега, аз знам, че Галена знае тази песен. И ще помоля да направим една импровизация. Напротив, не знам. За да покажем на Неймар. Добре, ще изпееме само това, което... Зная до половината, да. Другото е купон. Аз също я знам до половината. Ще направим една импровизация да покажем всъщност на Неймар как трябва да се прави. Аз също ще ви помоля да ни асистирате в танците. А сега защото има танц. Емблематичен танц. Има да, да правим но... Да, да, да. За колеги музика. Шакам ти да ме научиш. Аз да ставам ли? Аз се не мата. И сега. Ай, се очи пего. Ай, ай, се очи пего. Делиция, делиция. Аз си во се не мата. И сега. Ай, се очи пего. Ай, ай, се очи пего. Айде, колегите! Това знам, че не ги. Трябва някой все пак да гледа страни. И тук сега започваш така. Сега след малко. Пейме, какво е фак тра-ла-ла? Е така пръсна на време, така си играхме. Да. Ще като лекар с моят колега също. Много са тържествени. Носа. И сега. Носа. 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 А си во се мата. Ай, се очи пего, ай, ай, се очи пего. Ей, си пак карена, това колега си го трябва да каже какво означава. Ето това. Това движение е просто за кръст. За кръст. Ей, добре, че го няма ти за тази тук, да видиш ти за какво това движение. Много е хубаво да имаш музикални колеги. И по този повод искам да те помоля тук да дойдеш до мен, да изпеем, да поздравим. Ники се на много хубаво. Аз нямам рожден ден, за какво ще... Ники, Ники, Ники. Рожден ден през август имам. Ами, искам да го поздравим, искам да го поздравим с една песен, която... Минава, големият кораб минава, минава, големият кораб минава, окъпан безброй светлини, навярно без шум от тогава, пътува през нашите дни. Мисля до тук, че ще се ще го разправим. Извънредно големият кораб. Ще го разправим, колега, повече. Колко беше от Неймар. Аз само ти кажа, че миналата година, ма ние тогава нямахме преда, ако след всяка загуба на Лески правихте по един рецитал такъв, то цял един Златан Рофей ще стане. Абе, то не беха Лески, с който не игра, от това не падна. Най-малко миналата година. Цял един мелодия на годината. Милдраки, много хубаво пеете. Браво. Благодаря ви за поздрав. Закачат с колегите. Аз не мога да свърна за какво става.
въпрос. За кача с колега. За големия кор. Той ясно разбрах. За една загуба на един отбор. Ясно разбрах. Това се оформя вече като самостоятелна рубрика в предаването. Ще има песни, танци, за качки. Така ли се поздравявам? Добре. Ами, дай да измислим. В банята, ние сме пред банята. В банята същото не е. Аз не мисля, че бихте пропуснали да влезнете с нас в банята, но както и да е. За в банята не да пропуснем. А примерно, ако е пред ваната, ако качем не пред банята, как би звучало такава? Е, що да е нали, пред? По-добре да е във време. Нека да опитаме да не може ли да кръстим това нещо във ваната. Аз съм много любопитен. Влизай се мята, може ли да стане влизай това нещо? И във ваната. Всичко така може. Това колеги, може ли да помогнете да кръстим тази рубрика с някакви декори? Ако с... водех аз предаването, можеше през такова. Повярвай ми, че се справим. Сега забележи какво става. Ето ти е кърпата. За това закъсня кърпата я. Кърпата за Райчев. Сега ще го направим до. То добре, ама защото имаме Ивана. Това халачета за мен е. Да, галто между другото по традиция пред банята. Не ги даваме по една капа. За баня като на баня, да. Е то халаче трябваше, но... Имаш една песен от баня от кеф. Да. Да, ми стане хитно. Тук ще е градската баня. Сега някой да донесе и душа, ако ще така ли носиме. Душа, пускай сега един душ ще донесе. Селската баня, голям кеф. Ще го пуснем и да се започва. Изчакайте малко. Вече трябва съм да само на, душ кабина. Душ кабина. Да. Колко на колко искаш? Душ кабината колко на колко да е? Диаметър там. Колкото по-голяма, толкова по-голяма. Колегите са много подробни. Да се върнем на футболистите. Ти каза, че ще влезеш в детали за това. Да се върнем. Добре, да се върнем. Да. Та вана, аз не знам защо сега. Защо та вана е тук? Да се върнем на футболистите. Аз не разбирам, обяснете ми защо като ван. За ЦСКА, нали същото? За кораба, същата работа. Ти за кораба не схвана, няма да схванеш и за вана. Да. Като говорихме за футболисти, за те питам, аз съм сигурна, че си засичала много футболисти по участия. Чувала ли си ги да пеят и добре ли се справят с пеенето? Май, като се замисля, не съм. Не съм ги чувала да пеят, обаче съм ги виждала да танцуват. Добре, по-добре ли са нашите футболисти в танците от тези, които гледахме? О, да. Имам един много любим. Кой? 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 Михайлов, старши и младши, двамата са ми на кантар. Не мога да определя. Те ги пускахме. Те ги пускахме. Един е по-пъргав от другия. Нещо от търта беше. Ники, да това... Май, такова и беше. Те ги пускахме. Обчетвате се бе съдна. То това видео беше... Дори беше влезнал едно. Ами какво стати? Страшна неща. Един клип беше влезнал на Боби Михайлов. Много сте разбълнудили, колеги. Това са двамата добри танцори. Ето виж, как една жена може да накара всеки мъж да затанцува, независимо от това дали притежава такива качества. Едни дископатични водещи, дето не могат да направят крачка. Не, като става просто сега. То чухме старши, независимо младши, добре, че и най-старши, добре, че не са го правили да танцува, нека да ще... Сутрък не мога да ги сравнявам.